Баба Гранушка не е сготвила за обяд нищо, както винаги. Така, дай да видим, ако тук в микроволновата няма нещо. Някакъв... Где да знам какво е това? Гранушке, взимай си този буклук. Така му да ти издам малко звук, че ти няма как да се сетиш сама да дойдеш. Дай ще се скрия тук да не ме удариш, или по-скоро не. Нека си поиграе малко на гоненица. Ита най-накрая, бе. Къде ми се оглеждаш насам натам? Тук съм. Най-накрая се сече. Коста, ма Гранушка, ти нещо много си надебеляла пак. Айде сега за наказание малко ще накарам да потренираш. И вземи вече да ги хвърлиш картини, защото и без това за нищо не стават. Както виждаш, дай си взема любимата вазичка, че ми трябва да тя хвърля, да станеш тъкмо по-хубава. Взимай си грозната ваза, да за нищо не става. Така, отиваме хора да се крием от тая, да не ни хване, че и без това гледя, готова е все едно да ни изяде. И изгубихме баба ни някъде. Помислех, че съм те изгубила, бабо. Така, идвай по-бързо, че нямам време. Да те чакам. Бавното ти ходене направо ме убива. Тук ще скрия, не можеш да навреш дебелия гъс тук. Само и само да ме хванеш. Ще ти издам малко звук да дойдеш. Така. Добре си дошла.